Категория Салон на годината се състезава на 17 салона. По регламент, класирането в категорията се определя от гласовете на аудиторията, потребителски вод и цялостно представяне на салона онлайн и офлайн. Нека видим номинациите. Черинка не е в центъра. Студио за красота Маската. Бюти хаус. Victoria Fashion Studio. А сега, трето място, категория Салон, конкурсни награди Евелин 2022. Студио за красота Мацките. Конкурс годишни награди Евелин 2022. Бюти